през миналия сезон бе доста близо до това да спечели промоция в елита, но не успя да победи Лечна в финалния плейоф, както и Живко Атанасов, който се присъедини към тима на Черно море. Междувременно Левски атакува и сините откриват. Минутата е 6-та, голмайстор е Билал Бари. Асистенцията отива на сметката на Мартин Петков. Първия гол в днешния двой. Ето го Боби Цонев. Удар на Цонев и 1-0 за Левски. Страхотно изпълнение на Борислав Цонев. Праща топката в мрежата на канарчетата за радост ето на тези хора по трибуните и като цяло на неговите съотборници. Виждате как се радва Левски на този гол. А и публиката. Велико леп. Левски, но доста атакуващо. Сега да видим Цонев отново към Патрик Габриел Гачев. Ето го негото центриране е възможно за Левски. И това е 1-0 за сините. В 21-та минута на матча Найденов бележи за Левски. Ето че това води до... Стигна до Найденов. Сега да видим Марин Петков. Марин Петков, удара Марин Петков. 2-0 за Левски. Великолепно изпълнение на младия футболист на сините. Само за 2 минути Левски прави резултата 2-0. Чудесен да разиграва. Възможност за Билал Бари, който може да отбележи още един гол. Билал Бари праща топката в мрежата. 3-0 за Левски. В 51-та минута сините повеждат с 3-0. След това много добро изпълнение на Билал Бари, който прехвърли вратаря на... Е така. Джонатан Машадо заменя, но това след малко, защото и Патрик Гаврил Галчев се записва сред голмайсторите, след като асистира Галчев и бележи в 66-та минута на матча 4-0 за Левски. Няма го този добър синхрон, който демонстрираха Патрик Гаврил Галчев и Билал Бари в предишните приятелски матчи. Сега Здравко Димитров може да шкира, прави го и гол. Топката влиза в мрежата на Левски лон. Може би причината, разбира се, отсъствието на Симеон Славчев. Сега добра атака на сините. Марин Петков подаде към Слав Цонев. Сега да видим Здравко и в удара и 1-0 за Левски. Ето че Здравко Димитров праща топката в мрежата на гостите още в 6-та минута. 1-0 за Левски. На синия футболист. Сега Марин Петков. Здравко Димитров подаде на топката. Но Здравко може да напредне. Вижда Борислав Цонев. Няма за Сара. Борислав Цонев към Мартин Петков и 2-0 за Левски в 8-та. Сега шанс за изстрел. Още една възможност за Левски. Това е 1-0. Марин Петков открива резултата. Минутата е 16-та. А сините повеждат в резултата. Левски дочака своя момент. Изключително трудни двубои на хоризонта за хората на Живко Мюанов. Ако въобще предстоят лесни за Левски, с оглед резултатите на сините, възможно за Левски да изравни. Това се случва. Минутата е 58. Автор на попадението е Борислав Цонев. И Левски обратно в топ. Казвам всичко това, защото в хода на своята кариера Олен Стеванович имат двубой за много класни отбори, докато Левски вече повежда в резултата. Е, в първият момент Янко Георгиев се намеси. Във втората ситуация изстрела не бе точен. Е, от третия опит в FBET Лига с екипа на сините. Купадин притеснен тук от Андриан Краев. Успя Андриан Краев да отнеме от Купадин чисто сам срещу Янко Георгиев. Технично копва топката. 3-1 за Левски. Някъде тук сините слагат точка на спора. И по всичко изглежда Живко Мюанов и неговите футболисти ще се поздравят с първо. За последно Радослав Цонев се разписа на 23 май при победата като гост на Черно море. Ще го направили отново. Радослав Цонев предстои да разберем. Изстрел на Радослав Цонев. Много мощно изпълнение и без шансове за Георги Аргилашки. Радослав Цонев. Топка към наказателното поле от Радослав Цонев. Отклонена от футболист в синьо и във вратата на Берое. Гола е факт. Христофор Хупчев се разписва. Левски повежда 30 минути след началото. На този Буров с различните му отбори, когато е гостувал тук. 4 пъти се е разписвал на този стадион, носейки екипа на Локомотив Пловдив. 4 пъти е вкарвал. О, прекрасно изпълнение! 2-0 за Левски!
Е, това като цяло се очакваше да е вечерта на Мартин Камбуров. Но в този момент... Две докосвания, просто вау! Истински шедьовър от Борислав Цонев. Левски вече води с 2 гола срещу Берое. А този гол, дами и господа, обеден съм, ще го гледате още много, много пъти. Едва шести кръг, но със сигурност един от претендентите. По-скоро след единоборството с Борислав Цонев, а ние насочваме поглед към наказателното поле на Локомотив Пловдив. Това е 1-0 за Левски. 37 минута на двубоя, добавка на Борислав Цонев означава, че гостите повеждат след това спасяване на Илко Пиргов и Михайлович. Миланов търси пространство за удар и го прави. Какво изпълнение на Георги Миланов! Феноменален гол на седмицата на Левски в 76-та минута. Сините отново напред. Великолепен шут от дистанция на Георги Миланов. Както бе в ситуацията в 37-та минута и сега на Миланов му бе позволено твърде дълго време да владее топката, да я гласи на невероятния ляв крак, който притежава двукратният шампион на Русия с ЦСКА Москва и никакви шансове за Илко Пиргов. Ето е индивидуалната класа на Миланов. Още веднъж влизането навътре от Михайлович. Топката може би без Радослав Цонев, но Георги Миланов се нае с завършването на тази атака, колкото изненадващо да беше. Милош Петрович не го проследи. Първи Сумар Баев се обърна с гръб към ситуацията. Нещо недопустимо и резултатът е на лице. Шут в обратния ъгъл. Илко Пиргов остана на може би метър от това фантастично изпълнение на Миланов. Цонев подхлъзна се, бари много меке терена на стадион Бумчук. Ивайло Найденов все пак достига до топката и я праща на задната града, където Здравко Димитров нямаше как да играе с нея. Радослав Цонев ще търси далечно подаване към Димитър Костадинов и това е 1-0. Дебютен гол за Димитър Костадинов в 12-та минута на двобоя. Отлично бе центрирането, което минути с попадение на Димитър Костадинов в 12-та. Футболистите на Стоил водят. Костадинов влиза в наказателното поле. Костадинов и търси пространство за удар, който е безпощаден. Димитър Костадинов с гръмко начало на престоя си на стадион Георги Аспарухов. 2-0 за Левски в 32-та минута. Отлични индивидуални действия на Димитър Костадинов. И после повече опции предстани ми Стоилов, с който може да играе и в средата на игрището. Тук той открива резултата всъщност. Да, Георги Миланов в случая се разписва. Левски повежда в резултата. Фантастично изпълнение! Точно в момента, в който стана въпрос за качествата на Георги Миланов и това, което той носи, виждаме го нагледно. 28 минути след началото на срещата, ЦСКА Левски 0-1. Към Зайков, който надигранва въздуха. Няма нарушение, играта продължава. Здравко Димитров наказателното поле. Финтове срещу пластун. След това чудесно заложена топка за Борислав Цонев и гол. 26-та минута на двобоя. Борислав Цонев открива резултата. Страхотна работа в наказателното поле на Лудогорец от Здравко Димитров. И дуспа, която Борислав Цонев ще изпълнява. Цонев безкомпромисно изпълнение. Прати в грешната посока Кристиан Кафина. И Левски изравнява резултата чрез своя лидер, чрез своя голмайстор Борислав Цонев, който за четвърти път от началото на сезона бележи в F-Bet Лига. Преварен Миланов. Борислав Цонев оставя за Здравко Димитров. Удар на Здравко Димитров. Левски изравнява. 37 минути след началото. Първата, вероятно по-добре изградена атака от сините, която не... Пак Андриан Краев. Дълго подаване към Билал Бари. Скоростта е на страната на Билал Бари. Прекрасен шанс за Бари. Е, първия му гол вече е факт. Левски прави обрат на националния стадион. Левски вече води с 2-1 срещу Локомотив София. Позволявайки на тарана на рулетата да овладее спокойно. Подаване към Марин Петков. Тук няма да бъде вдигнат флаг за засада. Страхотно попадение на Марин. Обаче подаването му не бе засечено от нито един негов съотборник. Тук Левски вече води с 2 попадения. След като откри резултата в 25-та минута, Марин Петков гърне
Още веднъж обаче отбраната се справя. А тук каква грешка на Ник Хенгелман? Ще се възползва ли Билал Бари? 3-0 за Левски. Е, след като се намираше в поредица от 25 шампионатни двубоя с синята фланелка, в които не се бе разписвал. Билал Бари изплува от головата. Или не, Левски ще напада. Септември Симитли ще опитва да организира защитните си действия по максимално добър начин. Тук обаче грешка няма. Марин Петков отново сред голмайсторите след тази брилянтна асистенция на линии. И да изострят действията с пас по дължината на терена. Няма фаул на Андриан Краев. След това отново центриране е Билал Бари. 2-0. След Секлинов този път смени подхода Марин Петков и предостави добра топка за Димитър Костадинов. Меко подаване към Билал Бари, който прави резултата 3-0. Страхотна работа и на Марин Петков, и на Димитър Костадинов. Няма да отнемаме нищо естествено в отбраната в бяло. За тях обаче след малко, преди това внимание към тази неразбория в наказателното поле. Груба грешка на Антонио Тута и Левски стига до ново попадение. Георги Миланов е неговият автор. Здравко Димитров от лявата страна ще влиза в традиционния си стил навътре към центъра на игрището. Ивайло Найденов не успя. След това обаче шанс за Иван Горанов и пети гол за Левски. 70-та минута на двобоя. Хеттрик за Билал Бари. Прекрасна топка от Иван Горанов към Билал Бари, който затвори атаката на далечната града. Много добро центриране осъществи Горанов и през първата част тогава малко не достигна на Билал Бари. В Горна Оряховица и споменатия ЦСКА Арда, а Септември София ще приеме Етър Велико Търново. Още едно подаване към Билал Бари. Борислав Цонев изкача от чиста позиция и прави резултата 6-0 в 80-та минута. Прекрасно изградена синя атака с участието на Патрик Габриел Гал. И отново шанс за Иван Горанов. На хубав наказателното поле. Иван Горанов, топка за Димитър Костадинов. 7-0 за Левски в 82-та минута. Стана въпрос, че в даден момент може би ще спрат да унижават своя съперник хората на Стоилов, но указанията. Още веднъж Левски в атака. Този пас дойде назад. И за Марин Петков, и за Борислав Цонев. Все пак Цонев овладя. Галчев, ново центриране! Това е момента на Левски, 1-0! Ето, че 10 минути преди края на двубоя било... Най-много изстрели към противниковата врата се нуждае Царство Село, за да стигне до един гол. Марин Петков с центриране към наказателното поле. Димитър Костадинов, пас на Димитър Костадинов. Успоредно на голинията беше подаването, а Левски открива резултата. Мека топка към далечния край на наказателното поле. Гьоко Зайков успява да играе с глава и това е гол. 1-0 за Левски в 6-та минута на двобоя. Ето че на смяната на подхода при центрираната от Радослав Цонев. Забави се твърде много с паса. Стана въпрос за тези детински грешки на Дилан Мертенс, които вбесяват Азрудин Валентич, но очевидно изборът пред него не е голям. Здравко Димитров за Борислав Цонев. Удар на Борислав Цонев и 2-0 за Левски. Това ще е победа за сините, макар и все още да има достатъчно време до края на двубоя. Втори гол, който праща в екстаз. Марин Петков. От линията отлична работа на Марин Петков. С подаване в наказателното поле в този момент Левски излиза напред след 17 минути. Билал Бари поразява вратата и с първия си по-сериозен шанс, или поне с първия момент, в който Левски вдигна оборотите в Стара Загора. Сините фенове ли... Така сигнал е даден. Кордоба срещу Сандомиерски. Шанс за Левски да възстанови равенството в 89-та минута. Все Кордоба стреля, Левски изравнява. Първия гол в Турция е факт и той е реализиран от централния защитник Хосе Кордоба. Левски започва тези две контроли. Голям кредит на доверие ще се ползват през новата кампания. Младите в тима на Левски, който сега открива резултата след грешка в отбрана за Бохемианс. В 13-та минута Билал Бари доста съобразително успя да реагира в тази ситуация. Предугади. Миланов. И добрата новина е, че пак ще напомня, Георги Миланов вече тренира с топка. Макар и с неговото връщане в игра, естествено Станимир Стоилов да не предприема каквито и да било рискове. Удар към вратата сега, Левски повежда.
това статично положение дава резултати. Хосе Кордоба успява да се разпише. Прекрасен пас на Марин Петков. Алевски е напред. И в лицето на панамския централен защитник. Левски намира своя... Уелтън. Игра на Уелтън. Удар на Филип Кръстев и неговия шут не стига до вратата. Здравко Димитров. Чудесни действия на Здравко Димитров. И Левски в този момент възстановява равенството. Прекрасно изпълнение Здравко Димитров. Отлично залъгващо движение. А 15 минути преди края резултата вече е 2-2. Добивате представа за какъв състезател става дума. Левски в атака. Димитър Костадинов. Поне няколко опции пред него. Прекрасна възможност за Левски. Резултата е 1-1. Откраднатата топка в средата на игрището завършва с индивидуален пробив на Димитър Костадинов и хладнокръвно изпълнение, което оставя Денис Бойко. Без отговор Левски изравнява срещу Динамо Киев. 15 минути преди края. Този път натиска на сините, макар и съдбата от една страна леко да се усмихна на сините, след като на първо място старта на двобоя срещу Динамо Киев. Макар тогава първоначалният план да беше Келиан Вандеркап изобщо да не играе в матча. На нидерландеца му се наложи да влезе след само 30 секунди. Марин Петков. Ето грандният златен шанс за Левски. Марин Петков се справя с вратаря. Топката е във вратата. Левски повежда след няма и една минута. И така Младока успява да изпрати Левски напред в този двобой. Мечтано начало за сините в техния последен матч от Турция. Левски 1, Верес 0. Сергей Чук загуби от Андриан Краев. Съобразително Краев наляво. Уелтън успява да се справи с Пасич. Продължава пробива на бразилеца. Страхотна техника от Уелтън. Не успява да намери първоначално Бари. Но пък топката е в мрежата. Здравко Димитров реализира за 2-1. Което да хване неподготвена защитата на гостите и да се стигне до червения картон на Мартин Паскалев. А тук Левски повежда. 22 минути след началото на двубоя, дори с малка доза късмет, Андриан Краев успя да направи необходимата позиция. Билал Бари в крайна сметка успя да намери начин, по който да изпрати изстрел към вратата на пловдивчани. Филип Кръстев и той търси пространство за това! Какво попадение! Истински шедьовър от Филип Кръстев в 32-та минута. И за втори път в хода на този двубой Левски излиза напред в резултата 2-1 за сините. А от стадион Георги Аспарухов, уважаеми зрители, ние наблюдаваме един истински спектакъл. Нямахме възможност дори да се върнем към гредата, която оцели Пиал Бари преди. А от стадион Георги Аспарухов, уважаеми зрители, ние наблюдаваме един истински спектакъл. Нямахме възможност дори да се върнем към гредата, която оцели Пиал Бари преди броени секунди. Заради това шеметно изпълнение от Филип Кръстев. Вероятно някъде тук намираме отговора на въпроса защо Станимир Стоилов толкова настойчиво искаше този футболист в състава си през пролетта. Дебют с синята фланелка в официален двубой за Филип Кръстев, гарниран и с попадение. И то какво? При по-малко от едно по време игра. Свободен удар, по-точно. Отново Марин Петков срещу Лазар Марин. След това много добро центриране и 1-0 за Левски. Димитър Костадинов открива резултат. Но подкрепата и на Емил Мартинов, но Филип Кръстев разчете намеренията за двоен пас. Уелтън. 4-4 от гледна точка на Левски при това нападение сега. И ще видим как ще продължи Филипе удар. Далечния гол, страхотен гол. 60-та минута на двобоя. Уелтън Филипе се разписва за първи път с синята фланелка. Много качествено изпълнение на бразилеца. И резултатът е 2-0 в полза на гостите от стадион Георги Аспарухов. Цонев. Михайлович с едно докосване. Центрира към наказателното поле. 1-0 за Левски.
Димитър Костадинов бележи сата точка, така че още един сериозен тест за Димитър Шейтанов още в дебютните минути на второто полувреме. Георги Миланов срещу Димитър Шейтанов. Изпълнение на Миланов и 2-0 за Левски в 48-та минута. Може би... Преди днешния ден Илян Стефанов не просто не беше започвал като титуляр за Левски, откакто се присъедини преди 2-3 седмици. Илян Стефанов имаше само 4 минути с екипа на сините в първенството преди тази вечер. Перфектен пас сега за Билал Бари. Левски повежда. Край на головата слуша за Билал Бари. Превъзходно подаване на крака на нападателя и в този момент сините излизат напред. Миланов. Подаване на Георги Миланов към Илян Стефанов, който стреля отново, обаче Александър Любанов се намесва. Още един шанс. 1-0 за Левски. Илян Стефанов е точен. Трежи на този етап от шампионата по 9 за двамата. По 3 сухи мрежи и за Пирин, и за Левски след подновяването на първенството. Уелтън. Още един удар на Уелтън! Левски открива резултата! Минутата е четвърта. Вълшебно изпълнение от страна бразилеца и сините вече излизат напред. Никакъв шанс за Янко Георгиев. Случай Уелтън се бе оказал на тесния фланг, което му позволи, получавайки топката, да влезе към средата на игрището. Там насете вече с левия крак да търси този завършващ удар, който беше напълно безапелационен. Кръстъв с подаване постигна до Георги Миланов. А след това Илян Стефанов! 2-0 за Левски! Не мине подаването към Спас Георгиев. Вместо това Левски контратакува Уелтън. Уелтън намери позиция, от която да стреля. Получи се очевидно рикошет. 3-0. Втори гол за Уелтън. И тук някъде тази среща. Това обаче, което е по-възможно за Илян Стефанов в наказателното поле, това ще е автогол и 1-0 за Левски. Иван Дилгеров с много сериозни претенции към Чинков, които надали ще бъде много внимателно разгледан. Чудесен пас на Миланов към Стефанов. Колебанията у Живко Атанасов тук дали да затваря своя съперник или да остави тази функция на Димов неразбирателство. Топката се удари в коляното на Димов. Зад Дани Цунами не спираха да атакуват през неговата зона. Няма нарушение срещу Атанасов. Уелтън в наказателното поле подсигурява Друбаров там и въпреки това шанса Марин Петков. Удар под гредата, 2-0 за Левски. Сонко Сундберг. Вандеркамп отново гамбийския национал към панамския национал в ляво от себе си. Хосе Кордоба. Много добро остро подаване в Цунами, който към Цунами, в краката на Цунами, който веднага извежда Уелтън на стрелкова позиция. Драган Михайлович отново ще може да завършва и този път грешка няма. Драган Михайлович изравнява резултата след като таки. Не сменят изпълнителя сините, въпреки че центрирането на Кръстев не се получават по най-добрия начин. Този път нещата изглеждат по различен начин и Левски повежда. Билал Бари в 57-та минута на чиста позиция до сами. Зад бялата точка. Петков срещу Слуга. Какво ще избере Харватина от целия ъгъл, но Марин Петков не бърка. 3-2 за Левски в 101-та минута. Макар и да е много по-къл. От друга страна, три промени за Анте Шимунджа и Лудогорец спрямо загубата в Разград. Една удобна възможност за сините. Първи шанс за Уелтън. Уелтън 1-0 в полза на Левски. Само 3 минути след началото Левски изпраща всички свои фенове в екстаз. А новата бразилска перла на Станимир Стоилов се оказва и този, който вдига още една много значима стъпка.
един от най-талантливите български футболисти в последните години, Филип Кръстев, ще се нагърби с изпълнението. Аргилашки срещу него, безкомпромисно изпълнение на Кръстев в долния десен ъгъл и Левски повежда. Най-стата минута на срещата след тази точно изпълнена дуспа от Кръстев. Мертенс, Джеймс, Ето и Рабей в близост до бразилското крило на Левски, което принуждава Уелтън да задържи, но пък като той го направи по най-добрия начин, включва в разиграването Андриан Краев. Шанс за Сундберг сега да стреля. Много мощен удар на Сонко Сундберг и извънземния удар на гамбийския национал. Забележките би следвало да бъдат пратени към Рабей, Ето и Мертенс, които бяха тримата футболисти около Уелтън. Това позволи на бразилеца да изчака включването на края. В топката дойде изключително удобна за десния крак на Сундберг. От тази позиция, фронтално срещу вратата и при леко отскочила от земята топка, Сундберг наистина направи очакваното като удар. Може би не. Лудогорец и да се настани на третото място. Отговора е да! Левски посяга смело към трите точки. Минутата 85-та. А Вендерсон Цунами е героя в синьо. Музико. Кери. Искъсо следят всяко едно действие на червения плеймейкър, футболистите на Станимир Стоилов. Томас Лам сега предприема много хазартни действия. Уелтън. Една добра възможност за Левски. Уелтън опитва да нахуят наказателното поле. Спрям в крайна сметка именно от Лам. Филип Кръстев. Илян Стефанов стреля. Левски повежда. 57 минути след началото. Левски се оказва напред на националния стадион. Еуфория за над 15 000 по трибуните, а в този момент вероятно и близо милион сини сърца пред екраните ликуват. Левски води срещу ЦСКА в финала за Купата на България. Е, стана дума за това, че всяка една грешка в този спорт би могла да бъде наказана. И като човек се върне сега към тази неточност на Томас Лам, тези излишно рисковани действия, ето в този момент, когато имаше цялото време на света Томас Лам. Дали да продължи към Иван Торицов, дали дори да върне към Густаво Босато. Лам се забави. И неговата грешка е в основата на това. ЦСКА в този момент да се оказва назад в резултат. Рикошета заблуди Густаво Босато. Късмета се усмихва на Левски. Но това в този момент няма абсолютно никакво значение за всеки един от футболистите на Стоилов и за който и да е от сините фенове на трибуните. За тях най-важното е, че Левски е напред в резултата. Левски удря пръв в този вечен спор. Сега се чака отговора на армейците. Сега очакваме да разберем от какво е направен настоящия носител, все още носителя на Купата на България ЦСКА. Има ли у себе си... Успяха да се окопитят. Кръстев. Авантаж от Давидов след на нарушението срещу Уелтън. Илян Стефанов с глава 1-0 за Левски. Превъзходно центриране от десния фланг на Патрик Габриел Галчев и Илян Стефанов отново сред голмайсторите. Томбак безкомпромисно го свали на главата, след това на земята, след това на главата на Илян Стефанов попадна центрирането на Патрик Габриел Галчев. Трябва да отчетем и добрата работа на Филип Кръстев, който без да губи време, след като получи, макар и косвено от Уелтън, веднага насочи атаката в дясно. В обратния ъгъл бе изпратен Светослав Вуцов, който претендираше за засада, който струва ми се и загуби почва под краката си, което не му позволи да направи спасяване, но майсторско изпълнение, трябва да кажем, на Стефанов. Сте получил подвиквания и подканяния от Миланов и Филип Кръстев да получи. Миланов пък сега получава топката в наказателното поле, отлично завъртане. След това Филип Кръстев с превъзходен удар прави резултата 2-1 за Левски. Изключително изпълнение на Филип Кръстев в 83-та минута. 2-1 за сините.
срещу родния си клуб Филип Кръстев избухва с това превъзходно изпълнение, което не остави шансове на Светослав Вуцов. Бъдещето на българския футбол, двама български национали вече един срещу друг тук, матиран Вуцов по превъзходен начин от Кръстев с това прецизно, фидно изпълнение от халфа на Левски.